Вземи си стола, брат. Има друго си на друга. Виж, брат, виж друго си на тази камера сега, брат. Чакай! Ти колко имаш по български език в училище? Питам, защото или аз не говоря правилно, и ти не разбираш майчиния си език. Да броиш поне можеш ли? 3 дни. Оставате един ден, после не ти остава нито един. Много голям, брат. Аз си го много обачам, брат. Захари Бахаров, уникален. Уникат. Да си приместим столчета. Когато почва такава, брат. Брат, Така ме боли ръката от вчера, брат. да. И сега, Мога да я свия. Само стреляш. няма да удаш, Росене. Само стреляш. Кам без отстъпка, баута. Какво става? Чай. Yes. Какво става, тази внимание? Аз съм Пикпук. И днес с мен е... Чакай, ти! Това ще бъде третия или четвъртия клип, най-вероятно в този новия ми канал, така че ако още не сте се абонирали, в седмицата ще се опитам поне по един клип да има и тук ще качвам с всякакви хора, така че да. И известни, и не чак толкова. Днес сме избрали да направим Whisper Challenge. Къде отиде? Къде отиде? Ще правим Whisper Challenge. Това като някаква готварска жабка. Ще правим Whisper Challenge. Какво беше това? Я обясни. Там за оная картинка не сме направили тъмнел. Аз не си правил. Какво стана с те? Значи за тези вас, които не знаят какво правим днес, играем Whisper Challenge, играта, където един си слага слушалката и има много висока музика, другия му говори, опитвайки се. Ти да се опитваш тук като слушалка да опита да... Бах ти обяснения с смешно е! Един има слушалка с висока музика, другия му казва изречение, той се опитва да го каже. Само по устните, така че... Ще тихичко ми го казва. Дано да знаете. Добре, аре аз започвам. Ай, сега първо да музика е хубаво да пуснем. Намерим някаква non-copyright sound. Тук раби. Та чува ли се? Но. Няма да се чуя. Се чуя много. Хич. Давай. Давай, брат. Я ми кажа нещо. Чуваш ли ме? Нищо не чувам. Окей, почваме. Готов ли си? Почваме ли? Да. Почваме. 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 Така. Пикпук. Фанат ли го? Да. Си мие. Смях. Има. Си мие. Сма. Си мие. Симя. Пикпук. Пикпук. Си мие. Си мие. Си мие. Си мие. Върши. Не. Си Семя. мие. Змия. Не. Пикпук си мие. Ай, Мане! Семята. Не. Мие. Пикпук. Мие. Мие. Пикпук си мие. Пикпук се мие. Прозорците. Пържолите. Прозорците. Прозореца. Пикпук се мие прозореца. Прозорците. Да. Прозореца. Това ли е? Да. Брат, си знаеш какво е? Мале! На голямо парче, ма! Да, бе, много яка песен! Ай. Направо влизам на морето, брат. Добре, брат, чай сега. Чока парляка. Чока парляка. Чува ли го? Чува ли го? Чока парляка. Не! Чока парляка. Чока парляка. Гледа. Heroes tonight. Гледа. Чока парляка, чока парляка. Да, гледа. Тавана. Не! Сифана. Гледа. Една. Не! Гледа. Чока парляка. Да. Гледа. Гледа. Порно. Голяма песен това. Много голяма парче, брат. Heroes Tonight. Ми продължаваме напред, за сега и двамата успяхме. Сега ще почва след малко дропа, нищо няма да шум. Го започна. Yes! Никога. Какво? Никога. Ютуба. Никога. Юлка. Никога. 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 Юка. Никога. Юлюлка. Никога. Никога. Джукла. Никога. Никога. Браво! Никога няма. Никога няма. Никога няма. Никога няма. Да пакнеш. Да паднеш. Да пакнеш. Да паднеш. Да пакнеш. Да палеш. Не, да пакнеш. Пазнеш. Да пакнеш. Спъли почва. Да. Не. Да.
Да пакнеш. Да паснеш. Не, никой няма да пакнеш. Да пакнеш. Да пакнеш. Да, никой няма да пакнеш. Никой няма да пакнеш. Донарума. Ди Мария. Донарума. Я дай пак. Никой няма да пакнеш. Никой няма да пакнеш. Донарума. Донарума. Да. Брат. Мачкай. Мачкай. Почваме. Аз. Ти. Аз и ти. Аз И ти. и ти. Да. Аз и ти. Да. Аз и ти. Ще. Ще. Да. Ходим. Готвим. Ходим. Да. Ходим. Да. На. Да. Да. Аз ти ще ходим да. Правим. Оправим. Правим. Така. Лежанка. Какво? Лежанка. Карша какво? Аз и ти ще ходим да правим. Направим. Лежанка. Лежанка. Чакай. Може. И. Какво? И. Крака. Какво? Крака. Аз и ти ще ходим да правим лежанка. И. Крака. Крака. Е, Лесно мах ти играта, брат. Не е лесно, брат. Ме чупух. Много трудни ми ги даваш, брат. Ме чупух. Пик-пук. Не, ме чупух. Не спук. Ме чупух. Мес. Ме чупух. Ме чупух. Метропук. Ме чупух. Месечно. Ме чупух. Мечопух. Да! Обича. Обича. Много. Много. Тигър. Сън. Тигър. Тигър. И. Приятели. Приятел. Не. Приятеля. Не. Приятели. И мет. Приятели. Панда. Приятели. Панди. Приятели. Да. Меч пух. Това е. Мечопух. Аз не си следа мисълта. Мечопух. Обича много. Тигър и приятели. Тигър и приятел. Започваме. Днес. Стас. Днес. Аз. Днес. Yes. Днес. Нас. Днес. Нас. Днес. Какво? Д-Н-Е-С. Днес. Ти и аз. Днес. В нас. Не. Днес. У нас. Какво е, брат? Днес. Днес. Да. Днес. Днес. Аз. Ще. Той е тихо, бе! Тихо е! Какво? Тихо е! Не си чува, брат. Ходя. Готвя. Ходя. На. Рожден. Да. На какво? Рожден ден. Да. Бре, следи. Днес аз ще ходя на рожден ден. Не знам, брат. Рожден ден. Какво ще правя днес аз? Днес аз ще ходя на Рожден ден. рожден ден. Това ли е? Ами хора, надяваме се клипа да ви е харесал. Колко брат още да прави? Това е живота. Сними за моят канал, най-добре. Още 5 минути, 10 минути, брат. Хубаво. Още ти гледаме. Надявам се хора клипа да ви е харесал. Ако е така, можете лайк и да се абонирате за мен и за... За мен. И аз имам на картата. Да, така че. Ами да, това бяхме ние, това бяхте вие. Лек ден и лека вечер за всички, зависимо от това, когато гледате клипа. Чао. Много обичаме такива видеа, брат. Рожден ден и така. Да, чува, нали? Ти знаеш. Че брат си го кажеш? Да, знам. Това кога ще го качиш? Това кога ще го качиш? Утре. Утре. Добре. Чао.